Здравейте, приятели от магична Прага! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Това е предпоследното видео от чешката столица. В него ще посетим най-големия замъчен комплекс в света. Подбрал съм да посетим някои от най-интересните места, няколко катедрали, основния замък, както и Златарската уличка. Но преди да продължим към видеото, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както ме последвайте и в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Билети, разбира се, може да изкупите предварително, но аз този път не го направих и си взех от информацията. 450 крони струва единия билет, който е за 4-те основни забележителности, които ще посетим. Иначе имаше и по-евтини варианти, но те предполагам са за 1-2 забележителности. Явно и в Прага хората хвърлят стотинки в шадравана за късмет. Нека и аз да го направя. Първата катедрала, която ще посетим, това е Свети Вит. Това е една от най-емблематичните катедрали за Европа. Много хора сравняват и с катедралата в Милано. Катедралата Свети Вит е една от най-внушителните и значими религиозни и исторически сгради в Чехия и е символ на чешката духовност и културна идентичност. Тя служи не само като катедрален храм на архиепископа на Прага, но също така място за коронации на чешките крале и кралици, както и за тяхното погребение. Катедралата има дълга и богата история, която започва още през 10 век, когато княз Вацлав построява ротонда, посветена на Свети Вит, на мястото, където днес стои катедралата. Свети Вит е избран за покровител на ротондата, защото той бил особено почитан по времето на Свети Вацлав. Впоследствие ротондата е заменена с по-голяма романска базилика, построена през 11 век от княз Стипгнев II. Строителството на сегашната катедрала започва през 1344 година, когато пражската епископия е повишена в архиепископия. По това време чешкият крал Карл IV, който е император на Свещенната Римска империя, решава да изгради внушителна готическа църква. Първоначално строителните работи се ръководят от френския архитект Матиас от Арас, но след неговата смърт през 1352 година строежът е поет от немския архитект Петър Парлеш, който се смята за главния автор на готическото великолепие на катедралата. Днес катедралата продължава да бъде активен религиозен център и едно от най-посещаваните туристически места в Чехия. Всяка година хиляди туристи посещават църквата, за да се насладят на нейната архитектура, история и духовност. Освен това, тук се провеждат религиозни служби, концерти и други културни събития. Катедралата е важна част от културното наследство на Чехия и е включено в списъка на ЮНЕСКО за световно културно наследство, като част от комплекса на Пражкия замък. Хайде, приятели, да презаредим батериите, защото гладна мечка хора не играе. Пражкият замък е сред най-емблематичните и значими културно-исторически забележителности не само на Чехия, но и на Европа.
Той представлява не само великолепно архитектурно произведение, но и символ на чешката държавност, култура и религия. Замъкът се намира в столицата Прага и доминира над градския пейзаж от високия хълм на района Храдчани, откъдето има чудесна гледка към река Вълтава и централната част на града. Пражкият замък е основан през 870 година от княз Боржовий I и един от най-старите замъци в света. Първоначално е бил укрепление, но през вековете се е разширявал и видоизменял, като в днешния си вид представлява сложен комплекс от дворци, църкви, кули и градини. Пражкият замък е бил резиденция на чешките крале, римските императори и по-късно на президентите на Чехословакия и Чехия. Неговото значение не се ограничава само до исторически и културен център, тъй като тук са били създадени и важни политически решения, които са оформяли бъдещето на Чехия и Европа. В какъв замъчен комплекс! То тук си е направо като цял град, хора. Освен катедралата Свети Вит, точно зад нея се намира и малката базилика Свети Георги. Това ще бъде следващата ни спирка. Базиликата Свети Георги е създадена през 920 година като втора църква в Пражкия замък, малко след построяването на храма Дева Мария. Първоначално тя е била скромна базилика, но с времето значението и нараства, като се превръща в важен духовен център. През 973 година към нея е основан и манастир на Свети Георги, първият манастир в Бохемия. Той играе ключова роля за християнизацията на региона и разпространяването на културата и образованието в страната. През вековете базиликата претърпява множество реконструкции и разширения. През 12 век, след разрушения при пожар, базиликата е основно преустановена в романски стил, който се запазва до ден днес. По-късно през 17 век тя е реновирана в бароков стил, който добавя изискани декорации и елементи, без да заличават романските основи. Базиликата Свети Георги е известна със своите гробници, където са погребани важни личности от чешката история. В нея се намира гробът на княз Вратислав I, основател на базиликата, както и гробът на Свети Людмила, баба на Свети Вацлав и първата чешка мъченица. Света Людмила е една от най-значимите светци в Чехия и нейният култ е важен за духовния живот на страната. Следващата ни спирка е Кралският дворец, но опашката е много дълга. Ако сте тук и искате да посетите Пражкия замък, елате веднага в 9 часа сутринта и първото нещо е да влезете в замъка, защото обзавам се, че тук поне половин час, сигурно най-малко ще се почака на тази опашка. Разположен в центъра на комплекса, този дворец е бил седалище на чешките крале и императори в продължение на векове. Той е свидетел на множество значими събития в чешката история и представлява важен символ на властта и държавността. Дворецът датира от 9 век, когато първоначално е построен като дървена крепост, която с времето се разраства и укрепва. През 12 век княз Собеслав I разширява и обновява сградата, като започва да използва за резиденция на владителите на Бохемия. През вековете дворецът претърпява множество трансформации и разширения, като всяка епоха добавя нови архитектурни елементи. Старият кралски дворец е сцена на едно от най-знаковите събития в европейската история – Пражката дефенстрация през 1618 година. По време на този инцидент двама имперски наместници, представители на хабсбургската власт в Бохемия, са хвърлени пред прозореца на замъка от разгневени протестанти. Този акт е предизвикан от религиозните и политически напрежения и се смята за началото на 30-годишната война. През вековете дворец е преминал през различни фази на развитие и реновации. През 16 век той губи своята роля като основна резиденция на чешките крали, които се местят в други дворци.
Въпреки това, Стария кралски дворец запазва своята важност като място за държавни церемонии и важни политически събития. Това беше най-безмисленият кралски замък, който съм посещавал. Буквално влизаш вътре, първо чакаш на опашка половин час, след това влизаш вътре, там опашките също са страшно големи. Има една голяма зала, която е празна, с един флаг по средата. И след това има в две стаи, в които можеш да влезеш, да погледнеш една корона, качва се на 5-10 стъпала, малко картинки, рисунки по стените и това е. Това е толкова голям замък, а ние успяхме да влезем само сигурно в 1/100 от него. Много съм разочарован, ако трябва да съм честен. Надявам се обаче следващите забележителности, които ще посетим, да бъдат много интересни. Разхождайки се из тези малки старинни улички, в края на замъчния комплекс, разбира се, ще паднете и на Златната уличка. Златната уличка е една от най-известните и очарователни забележителности в Пражкия замък. Тази малка живописна уличка е известна със своите колоритни къщи, които са свързани с множество легенди и истории от средновековна Прага. Тя е създадена през 16 век по времето на император Рудолф II, който управлява Свещената Римска империя и направил Прага един от най-важните центрове на култура и наука в Европа. Първоначално уличката е била обитавана от стрелци и охранители на замъка, които били част от личната гвардия на императора. Малките къщички по уличката били техни жилища и отразявали скромния им начин на живот. Най-голямата легенда, свързана с Златната уличка, е тази за алхимиците, които според разкази били наети от Рудолф II, за да открият тайната на създаването на злато и еликсир на вечния живот. Смята се, че императорът бил силно увлечен по мистицизма и алхимията, затова кани алхимици от цяла Европа да работят в Прага. Легендите разказват, че именно поради тази причина уличката носи името Златна, въпреки че реално няма исторически доказателства за действителната работа на алхимиците на това място. Това беше, приятели, видеото за днес. Надявам се да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Ако трябва да съм честен, леко съм разочарован от Пражкия замък, защото очаквах нещо повече да видя, но със сигурност това е задължителна спирка за посещение, защото все пак това е най-големият замъчен комплекс в света. Обичам ви, приятели, и само след няколко дни ще излезе и последното видео от Прага.